Здравейте, благодаря ви за възможността днес да бъда тук и да разгърна малко от моя опит за приобщаващото образование. Казвам се Димитър Стойчев, на 30 години съм. Завършил съм бакалавър и магистър в Университета за национално и световно стопанство град София, но в последствие разбрах, че специалностите, които следвах там, не са достатъчно удовлетворяващи за мен и исках нещо, което да ме изпълва наистина. И затова започнах работа в приобщаващото образование. Като малко повече от 7 години работя към Национална асоциация на ресурсните учители, а от малко повече от 3 години като ресурсен учител и практически работя с деца в детската градина. Приобщаващото образование ми дава емоцията и радостта, която не съм изпитвал в друга сфера досега. Самата радост и искреност, която виждам в очите на децата всеки ден, ме зарежда и денят ми протича по начин, по който аз желая. Също така, когато видя резултата от постигнатото от мен с дадено дете, когато той прави самостоятелно стъпки, когато успява да направи нещо значимо за себе си, това е удовлетворение, което не мога да изпитам по друг начин. Също така допълнително мога да добавя, че до ден днешен все още се свързват с мен родители на дечица, с които съм работил, които ме канят на техни лични празници, което за мен е адски важно, защото по този начин съм оставил следа в живота им. Може би най-голямото предизвикателство в ежедневието ми е да преминавам в различни роли. Когато отидя на работа и на момента има някакъв даден проблем с детето, аз трябва да се превъплатя в нещо, в което да мога да му помогна, да мога да съм негов асистент, да мога да бъда негов учител или може би негов приятел, в зависимост от ситуацията, в която той е изпаднал, за да бъда максимално полезен за него и за всички в сферата. Работата в регионалния център ми дава като опит най-вече 3 неща. На първо място бих поставил професионалистите, с които работя ежедневно, опита, който мога да трупам от тях и различните ситуации, в които те ме вкарват ежедневно и успявам от техния опит, аз успявам самостоятелно да правя решения в работата си. На второ място, може би и самото приятелство между колегите, защото няма как вие да имате една мисия, едно виждане за бъдещето и да не станете сплотен колектив. И на трето място, разбира се, регионалният център ми дава възможността аз да практикувам работата с деца. Най-много харесвам в работата ми позитивизма, искреността в очите на децата. Сутрин, когато отида на работа, аз мога да забравя за всичко останало и да се отдам на чистотата на децата, на това те да ме предразположат, да забравя за всякакви други негативни неща и да се отдам изцяло на тях, да мога да им помогна в развитието. Професионалната им мечта е да допринасям всеки ден за по-добра приобщаваща среда на децата на България защото вярвам, че с сърце и душа може да се променят животите на тези деца.